Да. Това ще е автомата. Държиш тук само, защото вече пари, разбираш. Да. Се изгориш, наистина пари много. Слагаме на автоматичен, извърти го и така леко. На единичен не може ли първо да правим? Не, на автоматичен. Ти пак може да пускаш по един, да дърпаш рязко и пускаш край. Готов си. Като каже капитана, като се покажат мишените, стреляме. Само че аз по средната стрелям, нали? Така, готови ли сте? Прикладваш го, мериш се, стреляш по средната. Свалиш ли си, те е вярно. Сваляш ли си твоята мишена, почваш по съседните. Добре. Близките мишени. Средната е твоята. Огън! Браво, бе. Давай следващата. Малко свали. Много ги пускам по 3. Идеално ги пускаш. Това е идеалният спусък на 3, да ги пускаш. Много леко свали надолу, разбираш. На следващите, са на картечните. Гърмиш хубаво. Имате цел, огън! Давай. Малко дигни пак. Прицели се спокойно. Картинката дигни малко, ти дигаш много. Леко. Видя ли къде е подай? Да. Сега видя къде е изпуща на брустера. Леко горе пак. Трябва да дигнеш. Трудни са, тия са надалечни. Да, в принцип е така. Изчакай да дигнеш близките. Близките, че ми е трудно. Държиш само за ложата, защото ще ти се паря на ръчичките. Усещам аз. Паря само, че ще изгърмяват 100 пъти. Преклади хубаво, мири се спокойно. Браво. Това ти е единичен сега. Усети го, нали? Да. Това давай. Много леко долу. Даря. Аз ли ударих? Да. Тя малко се закъсне пада, тя не може да падне. Изчакайте да ви дигнем всички мишени. Дай пак близко. Леко забава и пада. Да. Ама защото ти се видят, да знам, аз не ударям. Сега близко ще ви са дигнем. Аз ти оказвам, че ти... Ти не може да ги усетиш, дори но аз гарантирам, че ти си ги свали. Давай. Сега няма кой да ти я свали друг. Много добре стреляш. Аз съм наследил от майка. Браво. Тя ги съсипва. Браво. И тези стрели няма мишени. Дигай близките пак. Се изморих и... Не тижи. Завърши стрелата. Така, изчакай сега. Предпазител, сваляш пълнител, оръжието да прави, като ти кажеш сваляш. Контролен. Дигаш.